Господин Нанев, здравейте. Добре дошли в нашето студио с една такава прелюбопитна тема. Ключът към чудесата. Какво ви провокира? Човечеството от край време се е интересувало от чудото. То витае около нас, независимо дали го приемаме или отхвърляме. Светът е изпълнен с чудеса, а може би просто няма чудеса в него. И точно това е постановката на Айнщайн, който казва, има два варианта. Или няма никакви чудеса, или всичко е чудо. Обаче, ако се върнем в исторически план назад в миналото, тогава бихме говорили за така наречения мирикъл или мистерии, които от най-древни времена са занимавали човечеството. И мистериите са предходниците на театъра, който се явява по-късно. Чудото като театър възниква от чудото театър. Хората са търсили чудеса и някога са молили Христос да направи чудо и той възроптава от това, че важно е да повярват, а чудото ще дойде после. Или чудото е свързано с вярата. Ние можем да го отричаме, ние можем да сме скептични към него, но то съществува, защото самият живот е едно чудо. Самата смърт е едно друго чудо. Щастието е чудо, нещастието. Бягаме от него, но то укрепява по-своему щастието, като дава своите уроци. Или животът като чудо. Животът с неговите неизвестности. И може би точно тук е най-големия му чар, в това, че не знаем какво следва. Макар че някои от нашите пророци, ясновидци тук на наш терен, разбиват и тази илюзия, че всичко е предвидено, като навлизат в част от съдбите на хората и по този начин може би облегчават, може би натоварват животът като чудо, щастието като чудо. Толкова субективно, защото щастието не е съвкупност от събития, които ни сполетяват, а то е субективно състояние на нашия ум. Т.е. щастието съществува вътре, в ума. Извън него щастие няма. Извън ума чудо няма. Чудото, пак казах, е свързано с мистерията. А мистерията е нещо, което е неразгадано. Ако мистерията бъде разгадана, тя се разпада. Така както и езотериката, когато се навлезе в нея и се експонира, тя вече не е езотерика. Тя минава в общо известните, познати, екзотерични науки. Смъртта е едно друго чудо и ние непрекъснато кръжим около тези две чудеса, живот и смърт, които се поддържат и преливат едно в друго. Самата Слава Сиврюкова някога бе казала, че този свят е изпълнен с чудеса, а не с ужаси. Всичко зависи от човешкия подход. Как гледаме на света? Какво експонираме в него? Какво не забелязваме? И това променя, разбира се, и нашия живот. Може би едно от най-големите чудеса, това е да поговориш с човешката душа. Най-трудното. Как? Да, господин Нанев, като стигнеш до нея, много трудно се стига до душата на човека. Ние провеждаме разговори, е има ли душа между нас? В даден момент може да избликне, може да я съживим и да почувстваме с трепета на сърцето, че сме докоснали някои финни струни. Е, тук, в сърцето, там може би проблесва и същината на душата. Но сега ще ви задам един много провокиращ въпрос. Всичко това, което правим, е с една единствена цел. Да открием познанието такова, каквото то е в действителност. Абонирайте се за нашия YouTube канал и ни подкрепете в Patreon. Всеки ли има душа? Аз обичам провокациите, но да, всеки има, но не всеки осъзнава, че има. И може би с това, че я пренебрегва, той не я унищожава, но той я потиска.
Той бяга от нея. Да избягаш от душата си е абсурдно. Това е невъзможно. Но да я потиснеш и да я смачкаш и да обезличиш, ние сме свидетели на много хора, които са сякаш бездушевни. Същества, в които няма духовно присъствие. Може би грубият материализъм някога, а и сега не по-малко груб, потиска душевността на човека. Да стигнеш до душата е висше благо. Това е щастие. Да поговориш с душата. Душата в човека плаче. Тя страда, когато няма контакт с нея. А този контакт се извършва много рядко, много трудно. Понякога дори физическото ни тяло, проблемите пречат да контактуваме с душата. Ние се обръщаме към душата тогава, когато страдаме най-често. И там са великите уроци, които вземаме по пътя на страданието, ако то не ни убива. Ако пък ни убие, ще вземем и уроците там, отвъд чудото живот. И така, ще ми се да разкажа един такъв случай, който мене ме изуми за един контакт с душата. Слушам ви. Наскоро почина един мой близък. Бяхме много близки. И през годините някак си усетих леко отдалечаване. И съм се питал, какво е отдалечаване? Какво го провокира? Дали това беше материалното, което бе застанало между нас? Вероятно, да. Материята и душата са често пъти в опозиция, колкото и да се подкрепят. И когато той си отиде, аз в продължение на няколко нощи имах усещане за негово присъствие. И то присъствие, и то разговори в полусън, в здрача на душата, там. И тогава си казахме неща, които не бяхме си казали при живе. Бях впечатлен от това. Как душата в един момент проби пространството и разстоянието и възстанови силата на контакта, на приятелството, на близостта. Душата минава отвъд материята. Тя е вечна, устойчива. И душата се храни с душа. Ако няма дух в отношението към нея, тя се отдръпва. Тя се скрива някъде. Това не я унищожава. Тя просто стои и чака да й дойде времето. Някой да я пробуди. Така както едно цвете, ако не го полееш, ще увехне. И ще се скрие долу под земята. Ще ми се да разкажа една друга история, която също ме изуми. Чудото на контакта с душата. Това е истински случай. Реален случай. Те всички са истински, но реален от живата реалност. Имах възможност да се срещна с един човек, който бе преминал през клиническа смърт. При една катастрофа губи съзнанието си и се озовава в болницата. Той няма спомени от това. Той ми разказа историята едно към едно. Казва, когато се усетих къде съм след катастрофата, аз гледах тялото си отгоре. И то, лицето беше размазано. Главата беше като футболна топка надута в кръв. Не е за разказване. И се чудих, аз ли съм това или не съм аз. И в този момент ме засмука един тунел. И аз поех нагоре през този тунел. И се озовах, разказва той, в едно необичайно място с множество седалки, като един стадион. На най-долната седалка видях баща ми, починал. Отдавна починал. Той стоеше там и ме погледна, духът на баща ми. Контакта душа с душа, за това говорим в момента. И ме погледна и каза, сине, през цялото време аз те наблюдавах отгоре. Как живя този живот? Аз виждах твоите отклонения. Виждах, че ти в работата лъжеше своите бизнес партньори. Виждах как изневеряваше на жена си. Погледни това пространство. Казва, аз отправих поглед и видях буквално като стадион. Седалки. Аз бях на най-горната седалка. Някога. И с всяко твое нарушение аз ти пращах любов и трябваше да слеза на една седалка по-надолу. Но ти продължаваше. И аз слизах, слязох до най-долната седалка. Виж се сега. Човекът разказва, тръпки ме побиват, когато споделям и преразказвам изживяването.
В този момент, аз казвам, погледнах операционната маса, лекарите трескаво се бориха да оцелее моето тяло. Той каза, аз вече не го исках. След този разговор. В този миг баща ми каза, да, ти ще се върнеш на тази земя. Аз измолих и това. Това е последното. По-долу не мога да сляза. Но ти вече ще бъдеш друг. Когато слезеш на земята, ти ще бъдеш различен. Ти няма да се познаеш. Лицето ти ще бъде грозно. Жените няма да те ухажват. Много приятели ще се откъснат от тебе. Ти ще изгубиш бизнеса си. И понякога ще ти се иска да сложиш край на този живот. И когато ти дойде тази мисъл и решиш да скочиш под моста или под влака или по някакъв безумен начин да сложиш край на този живот, аз ще ти дам код, че аз съм тук и ти помагам. Тук настръхнах още веднъж този код от отвъдното. И духът на бащата казва, кодът е 2-8. Запомни, 2-8. Аз променям цифрите. Други бяха, но нямам право да навлизам в духовната същност до тази степен. И след това, казва, тунелът ме засмука, аз се върнах долу на земята и ме възстановиха. И когато често пъти се налагаше да бръсна лицето, сега аз гледах това ужасно лице и не можех да се понасям. Всички ме изоставиха. Бизнеса ми рухна. Аз вървях едва-едва, аз едва говорех. И понякога ми идваше да сложа край на живота си. И тогава казва, аз се оглеждах край себе си, виждах лека кола. 28-28. Понякога казва, цифрите на номера на колата се промениха. 2-2-8-8 или 8-2-8-2. Аз разбирах, че имам знак отгоре. Ти трябва да продължиш. Ти имаш много неща да промениш в живота си. Намери сили. Направи го. Звучи като една притча. Но това е истински случай. И това е светът на чудесата при връзката с душата между нашия свят и отвъдния свят, който ни коригира, прави ни по-различни при всички случаи, изживяването до смъртта, докосването до него, и ако се върнеш обратно, ти вече не си същия. Знам го от опит. Минавал съм по този път. По кой път? Е, имал съм изживяване на границата на смъртта след катастрофа. Разказвал съм в друго предаване. Добре. И така, чудото смърт, което е наистина чудо. И също има свой ключ. И то е ключ към живота. Защото, ако погледнем философски, житото, което умира, става на хляб. А хлябът подхранва живота. Трябва да умре житото, за да се поддържаме ние чрез хляба, който то ни е дало. Една философска, може би, позиция, но автентична, истинска. И ние сме в този непрекъснат паралел между живи и мъртви. Живота, който се подхранва от смъртта. Смъртта, която се храни от живота. Това пък е друга тема. Тя е съвсем различна. Как? Отворете една малка скоба. Смъртта, която се храни с живота. Да? Ма то е непрекъснато край нас. Непрекъснато едно живо същество умира, за да даде живот на друго. И растението, което е живо същество, което ще стане на храна, и животното, което умира, за да стане на храна и да продължи живота, това е изцяло в материалистичен план. Друг е въпросът, че пред това движение между живи и мъртви се предава огромна информация. Информацията тече с енергийното поле, което не умира след смъртта. И затова е много важно как живеем, с какво се храним, какво приемаме, защото освен храната, ние приемаме и енергийна информация от това, което е наша храна. Разбрах ви. Сега ви разбрах. Да. Да. Но не мислите ли, че дали сме готови за всичко това, което казвате? Не, не сме готови. Не, много е рано. Ние сме в началото. Ние говорим за изкуствен интелект. Аз се замислям за изкуствения интелект, като едно от чудесата, възможните чудеса. И тъй като страхът от изкуствен интелект, говоря за наше време и близкото време, когато може би той ще дойде и ще ни завладее, основателен ли е този страх? Защото, според мене,
от изкуствения интелект до изкуственото щастие има една естествена крачка. И това е ужасно. Да стигнеш до изкуствено щастие или до изкуствено чудо. Изкуственият интелект, нека да не се плашим от него, има определени параметри. Той ще стигне до някъде. Ще помогне на човечеството, но няма да ни завладее. Мислите ли? Категоричен съм в това. И то не само това е мое усещане, но аз се опирам и на познанията ми от вижданията на някои български прорицатели, които казват... Дайте ще примери стигне... веднага. Слава Сивирюкова. Друг? Е, това ми е достатъчно. Аз тук съм най-близък до нея и най-много бих могъл да кажа. Ще стигне човечеството до някъде. Ще работи и за изкуствения интелект, машините, всичко това ще стигне и ще спре и ще поеме по нов път. Вечен, непрекъснат ще бъде пътят към духа, развитието в духовен план. То ще бъде неунищожимо. Човечеството ще мине през сложни перипетии. Действително. Или ние и космоса сме едно цяло. Ние сме свързани с космоса, щем ли щем, както сме свързани с планетата Земя или един с друг. Или в семейството, или в фамилията, или в народа, или общността, или човечеството. Да. И при тези връзки също има удивителни звена между живота и смъртта, тези две чудеса. Ние не познаваме добре Вселената, все още. Така наречените черни дупки, които учените още не могат да обяснят какво представляват, са точно един проводник между живота и смъртта. Движението към материята, която се разгражда и не знаем какво излиза от другата страна на черната дупка, защото тя има изход. Някои наблюдения, в това число, някои търсения, не искам да цитирам мои търсения в тази област, но те показват по пътя на интуитивното прозрение, нека бягам от прогресия и регресия. Да. Че от другата страна на черната дупка се възражда Вселената. Тя унищожава. Гледате фантастика? Не е фантастика. Не е фантастика. Учените те първа ще се произнесат, ако могат. Защото ние не познаваме достатъчно интуитивното. Като източник на информация. Защото черната дупка е колкото унищожител, толкова е възкресител. Тоест, Вселената живее, разумната, добре създадена, премъдра Вселена. Тя непрекъснато се възпроизвежда. Да. И при нея смърт няма. Живота, смъртта се кръстосват и продължават един в друг. Или... Така, слушам. Продължавам. За тези неща, които говорим, за да не бъда голословен, най-добър пример, може би, ще ни даде квантовата физика. Където има енергия, неизменно ще се явят частици. Връзката частица – енергия. Там, където има енергия, непременно ще има и информация. Енергията – носител на информация. Енергията – връзка между материята и изразител на тази материя. Живота, който продължава, смъртта, която продължава, квантовата физика дава някои обяснения, но тя също е в начален етап. Още, вероятно, ще има развитие в тази област. Добре, господин Нанев, да приемем, че всичко това, което ни казвате до тук, са факти. А какво отвъд тях? Други факти, до които още не сме достигнали. Ние стигаме до така наречената сингулярност, гранично състояние. Оттам нататък не знаем какво е. С досегашния метод на познание. Но има и други алтернативни методи, които дават възможност да се надникне отвъд информацията на така нареченото сингулярно, ограничено познание. До сега подсказвах за някой от тях. Разбрахме се да не говоря за регресия и прогресия, но ви подсказвам, информацията идва оттам. Добре. В такъв случай... Я ми кажете, как заглавихме темата. Чудото. Ключът към чудесата. Къде е този ключ? Че... Вътре в нас. Ключът е вътре в нас. Дали го осъзнаваме или не, той може
и да не присъства у нас, ако не го осъзнаем. В съзнанието е ключът. В разширеното съзнание, още по-дълбок ключ към още по-дълбоки пластове. Знаете ли, господин Керев? Не. В нашето съвремие, знаете, и ще ви кажа защо. В нашето съвремие да срещнеш мислещ човек си е чудо. Това е чудо. Мислиш с главата си. Огромно вселенско чудо. Повечето хора мислят с джобовите си. И мислят за джобовите си. Такива са времената. Да. Ние поразбулихме малко така умовете. Опитахме се. Какво направихме? Дали стана едно чудо или не? Ще се види, ще се разбере. Но аз си мисля, че точно този тип предавания, които разнищват в дълбини или се опитват да го направят, пътя към човешкото познание, те са полезни по-своему, защото от една страна образоват, от друга страна развличат, зависи от нивото на зрителя, от трета страна възвисяват. Ако няма тези три фактора, образовам, различам и извисявам, нищо не сме направили. Вие с режисура ли се бяхте занимавали? Да, да. И тази мисъл е на Мел Гибсън в неговата оценка за качественото произведение. Да. Един актьор, който е изключително много ценен и като интелект, не само като актьор и режисьор. Добре, но разговора може да продължи в различни посоки. Да. За да не бъдем обвинени в спекулативно мислене, коя е посоката, която е добре да спазваме? Ако ние чакаме, тъй като темата ни е ключът към чудесата, да дойде чудото, няма да дойде. Ако ние сме отворени към него, то може да дойде и да ни се размине. Случайността – чудо. Случайността е друго чудо. Неизучено, ние не знаем какво стои зад нея. А няма случайна случайност. Ако чакаме наготово, няма да стигнем до чудото. Затова народа казва чудодейност. Т.е. трябва да има дейност, за да постигнем чудото. А някъде в точно мистериите говорят за чудотворство. Но да, това но е народа силата... също така казва и всяко чудо за три дни. Е, да, така е. Така е. Всяко чудо за три дни. Ама има и вечни чудеса. Христовите чудеса не са за три дни. Чудото наука и това, което то направи и разби други чудеса, също не е за три дни. Чудото на кой? Чудото наука. Науката си е едно чудо. Аха, чудото наука. Наука. Защото ако Джордано Бруно не беше изгорял на кладата, още щяхме да бием чела в земята и Галилей, ако не беше застанал на тази твърда позиция с риск до края на живота си да остане в домашен арест, още щяхме да си въобразяваме, че чудото, земята е център на света, продължава да съществува. Понякога трябва някой да изгори, за да просветне, та да съзрем чудото на живота, защото животът е велико чудо. А може да бъде и голяма напаст, а може и голям батак. Зависи какво ще направим от него. Дали имаме съзнанието за това какво вършим и какво следва. Дали сме подвластни на материята, която ни смъква обикновенно надолу и която ни извисява, ако я овладеем. Вървим ли към унищожение? Какво възкресяваме? Можем ли да го направим? Имаме ли яснота и най-вече мислим ли с ума си? Да разбирам ли сега, че всъщност вие ни казвате дали ще творим чудеса или няма да творим чудеса, зависи само и единствено от нас? Най-вече от нас. Зависи от други фактори. Други фактори. Дали ще оцелееш? Късмет. Но какво е късметът? Някой може ли да го дефинира? Той е същия, като случайността. И това не може да се дефинира. Така че, когато ние моделираме нещата в ума си, живота в ума си, когато изградим плана, програмата, чудото ще дойде. Сбъдването на нашия план е едно чудо. Да, така е. Провала на нашия план може да разруши това чудо и да ни подготвя за следващото.
ако сме готови за това. Добре. Слушам ви внимателно от самото начало и си давам сметка, че ние днес не познаваме толкова добре магията на чудото. Ние не познаваме себе си още. И ако се върнем към Хермес Трисмегист, великия Хермес, опознай себе си. Това е същината. Всичко тръгва от нас. Познавайки света, ще го направим, като опознаем себе си. Ще опознаем света, навлизайки в себе си. Светът е наше отражение. Но в този свят е пълно с критици, господин Нанев. Така е. Така е. Даже, както казват младите хора днес, хейтери, които не признават нищо, които не признават авторитети. За какви чудеса можем въобще да говорим на... Ще ви кажа един много елементарен пример, когато някога, преди 70-80 повече години, Сталин Йосиф Висарионович Джугашвили заема властта в Русия и кани майка си в Кремъл. И той е чакал тя да охне, ахне, да му се поклони. Майка му казва: сине, сине, защо не стана свещеник? Той е незавършил семинарист. Сталин не изготвя, изгони и повече не я вижда. Значи, пътят към развитието е многопосочен. Ти вървиш по един път, той се разклонява. На къде ще поемеш? Наляво? Надясно? Включи интуицията. Тя ще те поведе по правия път. Ако Сталин беше станал свещеник, какво щеше да стане със Съветския съюз? Може би Германия щеше да превземе Съветския съюз. Може би. Може би. Тук вече отиваме. В историята няма ако. Историците отхвърлят. Но ние в нашите разсъждения... Ние можем да фантазираме колкото си искаме. Ако изключим ако, ще изключим чудесата. Така че, може би от една страна е добре за това, че Сталин не е станал семинарист. Той е станал семинарист, но не свещеник. Да, не е завършил. Да, да. И много семинаристи са пообъркали този свят, ама това е друга тема. Които не са завършили семинария. И както и художници, които не са станали художници. Разбрахте кои визирам. Много интересни теми отваряте, господин Нанев. Благодаря ви за това участие. На финала, на финала. Днес сътворихме ли чудо с вас? Днес се докоснахме до периферията на онова, което считаме за чудо. То си едно малко чудо. Дори периферията да докоснеш, пак е нещо. Знаете ли, магията на чудото може би никога няма да бъде разбрана. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз.